Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с централната емисия новини по AgroTV. Аз съм Георги Радулов. Ето и по-важното от деня. До 15 март предприятията, засегнати от войната в Украйна, кандидатстват под подмярка 22.2. Кои са трите вида екоелементи по стандарта ZES-8? Дезинфекционните мероприятия, извършвани на граничните пунктове между България и Турция, са преустановени. До 15 март предприятията, засегнати от войната в Украйна, кандидатстват по подмярка 22.2 от програмата за развитие на селските райони. Определен е бюджет в размер на левовата равностойност на 3,5 милиона евро. Подпомагането по подмярка 22.2 ще се предоставя под формата на еднократна помощ. Тя има за цел да подкрепи преработвателните предприятия за преодоляване на пазарните дисбаланси в дейността им вследствие на войната в Украйна. Допустими за подпомагане са микро, малки и средни преработвателни предприятия, като и групи на производителите, признати от министъра на земеделието. Финансовата помощ се предоставя при условие, че кандидатите са регистрирани по Търговския закон или Закона за кооперациите. Те трябва да са осъществявали дейност през 2021 година и 2022 година, като сумата от разходите за 2022 година трябва да превишава приходите от дейността им за същата година. Максималният допустим размер на финансовата помощ за кандидати, които са преработвателни предприятия, е 100 000 лева. При определяне на максималния размер на помощта се отчита и подпомагането, което кандидатът е получил по линия на други финансови инструменти от националното и европейско подпомагане, отпуснати за преодоляване на последиците от войната. Припомняме, че заявлението за подпомагане се подава лично или от упълномощено лице с нотариално заверено пълномощно в областните дирекции на Държавен фонд Земеделие по адрес на управление на кандидата, юридическо лице или едноличен търговец. Екоелементите по ZES-8 са три вида – линейни, полигонови и точкови. Синури, жив плет, редица дървета, тераси – това са линейните екоелементи. Полигоновите включват група дървета или плоска горичка. Точковите – единично дърво с 4-метрова корона. Ново са терасите и единичните дървета. Ето и някои детайли по очертаването и заявяването за подпомагане. Важно да се каже, че линейните елементи и за наше най-вече, но и за ваше облегчение и улеснение, линейните елементи решихме да им дадем еднакви ширини, където е приложимо да има ширини, защото, например, терасите е височинен елемент, не е със ширина. Дали сме им еднакви ширини, еднакви тегловни коефициенти, т.е. коефициент на преобразуване от линия в квадратни метри, и по отношение на еко-схемата, еднакви дейности за поддържане. Тоест, ако някъде го кръстим тераса елемента, а всъщност се окаже, че по-скоро е синур, или го кръстим синура, се окаже, че по-скоро е редица дървета, това няма никакво значение нито за слоя при нас, нито за вашето заявяване. Тоест, такива типове грешки няма да бъдат изобщо считани за проблем. Защото ти така или иначе имаш еднакви дейности, еднакви площи, които заявяваш. Иначе бихме влезли в ситуация непрекъснато да се обясняваме дали един елемент е то тип или всъщност е другия тип и да влизаме в излишни санкции. Групите дървета ги има и в момента те са си полигонови. Пак разликата е, че ги увеличаваме и извън обработваемите земи в пасищата и трайните насъждения. Малката разлика е, че последните години групите дървета бяха, независимо от размера им, някак така беше казано, независимо от площа им, се зачитат, но се плащат до 0,3 хектара. А сега са си до 0,3 хектара. Тоест, такива по-големи не са ZES-8 елементи.
дезинфекционните мероприятия, извършвани на граничните пунктове между България и Турция, Капитан Андреево, Лесово и Малко Търново, са преустановени. Информират институциите във връзка с многобройни запитвания, постъпили в Българската агенция по безопасност на храните. Това се случва с заповед на министъра на земеделието, считано от 13 март. В случай на влошаване на епизоотичната обстановка в Турция, българската държава е в готовност да ги поднови. Заповедта е издадена по предложение на изпълнителния директор на Агенцията по безопасност на храните на база на полученото становище от Центъра за оценка на риска по хранителната верига, което оценява епизоотичната обстановка в Турция като значително подобрена. Заключението е, че опасността от пренос на екзотични и особено опасни болести от Турция в България и Европейския съюз е значително намалена. За първи път от 2020 година насам в Швейцария отново има случай на болестта луда крава. Ветеринарните власти съобщават, че става дума за атипичната форма на спонгиформна енцефалопатия по говедата. За последните 11 години това е третият случай в Швейцария. Заболяването е открито при рутинен преглед на 12-годишна крава, предадена в кланица в кантон Граубюнден. Животното е умъртвено, а трупът е унищожен в екарисаж, което гарантира, че месото не е стигнало до веригата за хранителни стоки. При предишния подобен случай през 2020 заболялото животно беше 13-годишна крава от малка ферма в южната част на страната. В момента Швейцария се смята за свободна от типичната форма на болестта. Властите проверяват стадата, като атипичните случаи не променят международни статут на страната. Тази форма на заболяването може да се появи спонтанно и без да има връзка с трупно брашно в фуражните смески. Влагането на тази съставка в храната на преживните животни в Швейцария е забранено от 1990 година. За пръв път спонгиформната енцефалопатия по говедата беше регистрирана през ноември 1984 в Южна Англия. Тогава експертите обясниха, че болестта се предава чрез заразено трупно брашно, което доведе до там, че до 1993 година в Великобритания умряха 90 000 говеда, още толкова животни бяха принудително умъртвени. Три години по-късно британските власти затегнаха правилата и съобщиха, че заболяването може да се прехвърли и на хора под формата на болестта Кройцфелд-Якоб. Кризата доведе до умъртвяването на повече от 4 милиона говеда на острова и на континента. Починаха и повече от 180 души. Близо 25 000 нидерландски фермери протестираха в Хага срещу новите изисквания за намаляване на вредните емисии, планирани от правителството. Властите настояват до 2030 година азотът и амонякът да се свият с 50%, което би означавало затварянето на около една трета от животновъдните стопанства в страната. Протестите започнаха миналото лято, когато фермери от цялата страна окупираха складове на хранителни вериги и блокираха с тракторите си магистрали. Тогава се стигна и до сблъсъци с полицията. Поредната демонстрация в Хага беше организирана не само от фермерски организации, но и от партии от крайно десния политически спектър и организации, обявили се през последните две години срещу мерките за ограничаване на пандемията. Един от ораторите беше лидерът на партията на свободата Герт Вилдерс, известен с ксенофобските си изказвания. Той призова демонстрантите на предстоящите провинциални избори да не гласуват за сегашните управляващи. Според него дискусията около вредните емисии от селското стопанство има за цел да прогони фермерите и на тяхното място да напълни страната с хиляди бежанци. Заради опитите от страна на политически партии да се възползват от недоволството на стопаните, Нидерландският фермерски съюз се дистанцира от последните протести и не изпрати свои представители. Нидерландските медии коментират, че в своето недоволство фермерите стават радикални, като в акциите им се включват и готови на насилие екстремистски групи. Затова общината в Хага забрани в демонстрацията да участват трактори. Въпреки това десетки стопани се отправиха със своите машини към града, но бяха спрени на входовете от полиция и военни подразделения. Споразумението за Черноморския коридор е удължено с 60 дни, съобщи Руското посолство в Женева на своя сайт. В швейцарския град се водеха преговорите между представители на Москва и на Обединените нации.
Подписаното през миналото лято споразумение включваше обещанието на ООН да се застъпи за по-лесен износ на руски стоки, най-вече на торове. Заради наложените от Запада санкции, обаче тези експорти са затруднени, затова и руското външно министерство настоява въпросът да намери и решение. Освен това, Русия иска облекчения за междубанковите разплащания, транспортната логистика и корабните застраховки. Първоначалният срок на споразумението за Черноморския коридор беше 120 дни, след което беше удължен с още 4 месеца, които изтичаха в края на седмицата. За тези 8 месеца през Черно море бяха транспортирани над 23 милиона тона украинско зърно, предназначено предимно за бедните държави в Африка и Азия. Преди новото удължаване на срока, цените на пшеницата на борсата в Париж скочиха с около 9 евро до близо 271 евро за тон, тъй като до тогава сигналите от Москва бяха, че няма да се съгласи на удължаване, ако Европейският съюз не бъдат смъкчени до толкова, че да не затруднят износа на селскостопански суровини. Риск от нови нападения на ливадна пеперуда. Преките загуби от ливадната пеперуда и в по-малка степен от щурец и царевичен хоботник през миналата година са в размер на 160 милиона лева. Бяха засегнати една трета от посевите в Добруджа. Ливадната пеперуда, зима няма практически, студове няма. Тоест това, което е останало в почвата за приземилване, то е приземилало. Ние сме убедени, че запасът е голям, ще се види и на пролет, но според мен ще се случи, както се случи и миналата година. Всеки ще решава в последния момент на принципа на бърза помощ какво да прави. Трябва да ви кажа, че вече в района на Кнежа, на Бяла Слатина, Комощица, което е вече към Монтана Лом, нататък, за Перник и Радомир знаем, плъзнала е в цялата страна. И при тази топла зима, мисля, че на пролет условията ще бъдат благоприятни и това, което се случи миналата година, ще се повтори и тази с по-голяма сила, на по-големи площи и този път вече в цялата страна. За съжаление, не пожелавам наистина на никой земеделски стопанин да види в полетата с такива апокалиптични картини, каквито видяхме миналата година в Добруджа. Въпреки, че в Европейския съюз лицензът на хербицидите с глифозат важи до края на тази година, германските железници преди това ще прекратят използването му за поддръжка на релсовия си път. В съобщение на ръководството се казва, че се преминава към алтернативни методи за премахване на плевелите. Вместо глифозат, железниците ще използват специални машини за потрязване на растителността, както и безвредната за околната среда беларгова киселина. Кога ще започне прилагането на това вещество, все още не е ясно, тъй като това зависи от Федералната служба за железниците, която трябва да издаде съответното разрешение. През 2019 година от централата на компанията обявиха, че се отказват от глифозата. През годините от тогава са използвани различни алтернативи, като най-обещаваща е беларговата киселина. Миналият месец тя получи лиценз както от Федералната служба за безопасност на храните, така и от Министерството на земеделието и на транспорта. През 2020 година използването от железниците количество глифозат беше с повече от 50% по-малко в сравнение с 2018 година. По-рано за премахването на нежеланата растителност по трасето бяха приложени 67 тона препарати. Към днешна дата дължината на релсите в Германия е около 38 000 км. Това беше централната ни емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си, подавайте и сигнали за нередности. От Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Не пропускайте и нашата публицистика. Така се разделяме. Приятна вечер!